Здравейте на всички и добре още в ден 2 залагане в FanoBet. Сега ще покажа от миналия ден, че всъщност спечелих и двете игри, на които заложих. Нави срещу Titan. Матч, от който не взех чак толкова много, защото избрах Нави да спечелят поне един мап. Докато Нави всъщност ги биха. Имаме TSM и Gamers 2, който заложих и от него взех $2 и 18 цента. Което е доста добре с $1 залог. Сега съм с приблизително почти $3 напред след първия ден залагания. Дали днес мачовете, само цъкна на CSGO, за да не ги объркаме. Добре. Днес най-интересният мач според мен ще бъде Нави срещу Envious и също Fnatic срещу Gamers 2. След това имаме и Envious срещу Titan и имаме доста други мачове, които въобще не ни интересуват. Най-интересно ми е дали да заложа на този матч, обаче виждам, че в Best of 2 формат, което означава, че ако един мап го вземе един отбор и другия мап го вземе другия отбор, все едно нищо не е станало. Което е доста глупово и само ще върне пари. Така че трябва единия отбор да вземе и двата мапа в Best of 2 формат, че да спечелиш. Което е глупово, поне така мисля. Да, аз знам. Добре. Нави срещу Envious. Много, много интересно. Нека видим в Hull TV статистиката. Мисля, че последните матчове Envious всъщност бяха победили Нави, ако не се лъжа. Да, точно така. И обаче аз имам странното чувство, че Нави са по-силни отбор в този случай. Имам чувство, че Нави ще го взема това. И обаче не мога да съм сигурен, че Нави ще бие. Този матч наистина е 0 на 50 на 50. И според мен шансът да се спечели от този матч няма значение на кой отбор ще изберете. Просто изберете отбора да спечели поне един мап. Защото мисля, че ще се стигна до трети мап, защото знам, че двата отбора са доста силни. Обаче съм почти сигурен, че Нави ще вземат един мап. Просто Нави някак да не вземат мап. Поне така предполагам. Сложа едно доларче на Нави. Добре. И видим кой друг матч. Имаме Fnatic и Gamers 2 и Envious и Titan. Чуди се дали да заложа на Underdog тук. Защото ако взема който и да е от двата матча, ще спечеля. Тоест, имам една интересна стратегия, когато залагам така. Стига да ми заради сайта. Окей, ама не иска да... А, ето, окей. Добре. Има една интересна стратегия, когато има такива матчове. Само че тук коефициента не е повече от 2. Когато е повече коефициента от 2, еди кой си отбор да вземе един мап, можете за два отбора, можете да заложите по $1 на двата мача и така дори само един отбор да хване един мап, ще сте пак напред. В случая обаче не е така. Защо имам чувство, че Gamers 2 ще бият Fnatic? Best of 3 е... Знаете ли, ще цъкна Gamers 2 да фанат един мап. Как ще сложа едно дорче. И Titan срещу Envious. Titan от доста време не бяха играли. Последно играх срещу Na'Vi. Това ми беше първият матч от много време насам. Обаче не мисля, че бяха чак толкова силни. Обаче Envious в момента не са във форма. И имам чувството, че ако Na'Vi бият Envious, след това Envious ще паднат пак от Titan. Така че тук ще изберат Titan да бият, знаете ли. Колкото и странно, колкото и нелепо да звучи това. Ще изберат Titan да спечелят. И се надявам адски много скрин и да изберат Titan да вземат само един ног. Мисля, че няма такъв вариант. Няма такава опция. Добре, ще изберат Titan да спечелят. Нека видим. Рис печели, рис губи все пак. На доста спорвани са просто мачовете. Никога и не можеш да предвидиш такива мачове с такъв коефициент, какво може да се случи. Например, особено Na'Vi Envious. Na'Vi Envious е най-рандом мача, който ще стане днес. Поне според мен.
Така че да, това мисля, че ще бъдат залаганията. Също така да ви дам информация. Днес от... Също колко часа? В момента е 14. Значи от 18 часа, 18.00, ще има лайвстрим в моят хитбокс. Очаквам ви там. Линкът за лайвстрима ще бъде в описанието, под линка за сайта, който може да залагате fanobet.com. И да, ще очаквам на лайвстрима. Само малко да се оправя, че с нощ имах тежка нощ. И това е. Аре, чао!